Здравейте, аз съм Асен Илиев и съм служител от църквата в село Паничери, Отворено небе. Това е моята съпруга и днес на гости ни е моята майка. Може да се представиш? Ани от село Паничери. Съм служителка на Отворено небе. Така, може ли да ни кажеш как ти си повярвала в нашия Бог? Да. Аз повярвах чрез изпитания, които Бог допуска, за да ни утвърди. Повярвах 90-та година. Никога не съм чувала за Бог, никога не съм ходила на църкви. До моето училище имаше православна църква. И оттам си закупих една Библия. И 90-та година моята майка беше с заболяване, рак на двете гърди. И трябваше, вече беше и в последни стадии, казаха, че и дават още 2 години живот. И няма спасение. И аз като дете дочух и започнах да се моля. Четейки тази Библия, всяка вечер. Добре, мога ли да попитам откъде си чула за Бог и как е подбудило нещо в теб, за да се обърнеш към Бог? Никога не съм чувала. Тогава не е имало църкви, не е имало евангелизации. Може би да е имало, но аз не съм чула. Тогава имаше само православни църкви. И така си закупих тази Библия и започнах да чета. А как реши да си закупиш тази Библия? Чрез изпитанието. Нямаше как. Трябваше нещо към някого да се обърна, защото моите... Ние сме 4 деца и бяхме малки. Аз бях на 10, големият ми брат на 13, малкият ми брат на 8 и малката ми сестра на 5. И нямаше никакъв изход за моето семейство. И аз просто ме подбуди това, че може би чрез молитвата Бог ще направи чудо. Никога не съм чувала за чудеса, но Бог по такъв начин ме избра. И когато аз започнах да се моля, моята майка ме предстоеше да отиде на предпоследна химотерапия. И каза, че повече никога няма да отива. И се бореше да пристрои къщата, за да имаме поне къща. И тогава моя баща каза, че ще се бори. И когато дочух, че те тръгват за София с влак, и аз коленичих и започнах да се моля вечерта. И казах: Господи, ти ако съществуваш, ти не дей да оставяш 4 деца сирачета. И тогава Бог наистина проработи, Бог даде отговор и победа. Точно в това време, когато аз се молих, моята майка директно в 11 часа, си спомням часа, когато аз коленичих и се молих, моята майка почувства някаква по време на пътуването, как някаква течност изтича от гърдите и започна да се изпотява и казва, че нали се изпотяла. Но
Но когато забеляза, тя беше като мазано, все едно някакво олио. И понеже беше с риска и като влезна в болницата, поиска да си я изпере, но не можа да си я изпере. Излезнаха тези петна и когато в София и направиха тези изследвания, за да определят, нали ще има още химиотерапия или да я оставят, тогава лекарите се зачудиха и казаха, това не е възможно. Просто не е възможно. И приглеждаха, защото те я ликуваха 5 години и още 2 години казаха 7 години живот. Като казваха, че няма какво да направят. Но последната дума е на Господа. И когато те взеха тези изследвания на моята майка, гледаха ги и те, лекарите, не можеха да повярват. Правиха изследвания, преглеждаха тези нейни документи и казаха така: Ваня, ти дори да не беше болна, ти само тези химиотерапии до сега ти нямаше да остане човек. Но Бог така подреди нейният живот. Тя тогава не познаваше Бог, тя нищо не знаеше. Излезнаха от болницата след 3 деня и когато си дойде в къщи, тя заплака и каза: не знам какво се случи, но казаха лекарите, че съм добре. Слава! И когато Слава, аз започнах да я разпитвам, била съм малка на години, но аз винаги бях до моята майка и виждах нейните мъки и аз винаги плачех и казвах: майко, ти ще живееш, макар че никога не съм познавала Господ. И тя винаги се опитваше да е силна при мен, винаги се опитваше да изглежда добре, но всъщност аз си преглеждах всичко. И когато споменах, че аз съм се молила за нея, и тя каза: една течност се изля от гърдите ми. И когато каза в колко часа, и аз запомних, че в 11 часа аз съм се молила за моята майка. Отдавам цялата слава на Господа. Наистина това е за слава Божия и за наше насърчение, както и за всички брати и сестри, които ни гледат. И от тогава моята майка живя до 2000-та година. Слава! Благословени години и благословен живот. А някой друг от семейството ти тогава познаваше ли Бог? Никой не познаваше Бог. Абсолютно никой не познаваше Бог. Тогава, след това изцеление, когато Бог извърши, след това пак имахме изпитание и тогава те започнаха да вярват. 93-та и 4-та, може би, тогава започнаха 92-та, започнаха да имат евангелизации. И тогава вече беше позволено, за да има евангелизации, евангелски църкви. Добре, а след това, вече след като си минало време, започна ли да посещаваш църква някъде? Да, започнах. 93-та започнах да посещавам църква Петдесятница в Пловдив. И 54-та вече водно кръщение, но Бог наистина, Той не спираше и още много свидетелства Бог извърши в моя живот.
Разкажи ни някой друго от твоите свидетелства, което може да ни насърчи. Аз имам лични мои свидетелства, как Бог и мене ме изцели от тумор. Трябваше да ме оперират незабавно, но Бог не допусна. 2010 година ми откриха тумор на гърдата. Трябваше незабавно да го отстранят. За 2 деня ми направиха изследванията и трябваше да ме оперират. Но тъй като имах много земеделие, исках поне да се забавят нещата и да ме оперират септември накрая. Но лекарът каза, че тогава е късно. И аз се съгласих. На 11 юли ми беше открито и на 14 юли трябваше да ме оперират. Но Бог не закъсня. В неделя се събрахме в къщи да се молим и нямах граждански брак. Тогава подписахме гражданският брак. На 13 дойдоха само помазани братя, пастори и се помолихме. И понеделник трябваше да съм на операция. Но когато отидох да ме оперират, единият доцент каза: не, ще оставим за другия ден, защото много жени са. И аз когато влезнах вътре, като погледнах каква е ситуацията вътре, беше ужасна. Но не спрях да благовествам за Господа. Въпреки че знаех какво трябва да направят и виждах ситуациите, казах: Господи, аз знам, че Ти няма да ме оставиш. Аз знам, Боже, че Ти няма да бъда оперирана или знам, че Ти нещо ще направиш, Господи. И наистина Бог на другия ден, когато трябваше да съм на операционната, една жена дойде и каза: ти трябва да отидеш на маркер. И аз отидох да ме маркират. Но Бог там откри на тази жена, че сянката е там, а туморът го няма. Благодаря на Господа, не бях оперирана. Бог ме оперира духовно. Това всичко, тези изпитания, Бог ги допусна, за да не утвърдя още повече и повече. Благодаря на Господа, защото Бог ни избра и Бог ни даде толкова много сили и през толкова изпитания, чрез още много изпитания сме минали, но ние станахме все по-силни, все по-силни. Вярвайте, братя и сестри, защото за Бог нищо невъзможно няма. Бог е чудесен, Бог никога не закъснява, нито подранява. Просто само си отворете сърцето. Бог знае как и какво. Никога не се обезсърчавайте. Винаги търсете Господа. Искам да те попитам дали усети някаква разлика след като прие пълнокръщение? Да, усетих разликата. Аз бях тинейджърка, точно когато приех водното кръщение. Тогава и учих. Имаше много светски неща, макар че при тинейджърите искат, нали, свобода. Но мен не ме вълнуваше това. Аз избирах да отивам на църква. И Бог наистина по това време, когато
Аз бях тинейджърка, исках нещо, нещо от Бог, исках Бог да не употребява, не исках материалното и си казах, аз от тогава започнах да се моля и казвах, Господи, искам Боже да ме употребяваш. И наистина Бог ме употребяваше, защото ме постави на село Паничери, за да може Бог да спаси това село. И аз благодаря на Господа за това нашето прекрасно село Паничери, защото Бог благослови моите братя и сестри и ни подари много, много верни братя и сестри. Добре, когато ти си дошла тук в това село, имало ли е други вярващи хора? Не. Нямаше. Аз бях единствената християнка в 2000-та година. Когато дойдох, беше много твърда почвата, мюсюлмански навици, курбани, суфри. Бог промени много хора. Благодаря на Бога. Почти всяко семейство Бог допусна християнка. Аз се молих 7 години. Непрестанно се молих и казвах, Господи, аз не мога, Боже, да продължа сама. Господи, искам верни сестри. Господи, искам, чувствах се сама. Но казвах, Господи, аз знам, че Ти няма да ме оставиш сама. И Бог наистина даде верни сестри, верни братя в село Паничери. На тази църква отворено небе, благословена, за благословение, за славата на Господа, от Бога и за Бога. Цялата слава давам на Господа, защото без Бог сме за никъде. Слава на нашия див Бог. Добре, тъй като аз съм твой син и знам, че си преминала през много изпитания и имаш твърди много свидетелства, мога ли да те попитам и да те помогна да разкажеш нещо за някое твое свидетелство, което, нали, съм част и аз от това свидетелство? Това ми беше може би мъчното свидетелство. 2000-та година се ожених и забременях. Много трудна бременност. И когато ти родих, беше здраво беби. Но на 11 месеца се откри една анемия, която казаха, че е обикновена анемия. И я лекувахме в продължение на няколко години. Но когато постъпихме на 11 месеца, беше и тогава казаха, че обикновена анемия. Но когато попитах моята лекарка и казах, какво се случва с тази анемия? И тя каза, ще влезнеш в болницата и ще видим откъде идва тази анемия. Но тази анемия не беше обикновена анемия. Тази анемия тогава едно беби, как можеш да разбереш, че той изхвърля от урината тази кръв? Пилонефрит на бъбриците. Ти си изхвърлял си чрез урината тази кръв и си я губил. И тогава, когато аз разбрах, много тежко. 5 години лекувахме тази анемия, този пилонефрит. Един ден си казах, Господи, няма ли да свършат тези мои мъки, Господи? Не издържам. Всеки месец ходихме на изследване, дупчиха те, взимаха кръв. В месеца по 2 пъти носих стерилна урина и казваха, няма подобрение. Всеки месец лекарства, инжекции.
Преливаха ти кръв, но нямаше подобрение. И вече стана на 4 годинки и каза: Господи, не издържам. Даже съседите, като гледаха и казваха: какво ти толкова толкова сърце имаш за Господа? Какво направи Исус за тебе? Ти си болна, детето ти е болно, живееш в една малка къща. Какво направи Исус за тебе? И аз тогава казах: Бог ми даде живот. Бог даде живот и на детето ми и Бог ще го изцели. И аз ще бъда повече от победител. Амин. И тогава, 2005, Бог наистина даде победата си. Когато за последен път отидохме октомври месец на изследване, тогава лекарката каза: тази анемия няма. Но може би Бог искаше да чуе, че аз няма да покола Бог. И аз съм благодарна на Господа, защото чрез тези изпитания Бог ни утвърди. Бог не спираше да работи. Бог през другите години пак имам свидетелства, защото аз не трябваше да забременявам на второ дете, защото аз самата бях болна от астма. Бог ме е освободил от астмата. И лекарите ни даваха да имам аз второ дете, но въпреки това, понеже ти си, нали, големият ми син и искаш и много братче. И аз казвах, че не можем да ти купим. Ти искаш да ходиш на работа, на 5 годинки беше, за да купим беби. Но тогава си казвах: Господи, не е възможно аз да го лъжа това дете, така. И си казах: Господи, ти знаеш, че това дете иска братче, защото всичките имаха братче или сестриче, ти нямаше тогава. И ние така се решихме, че няма да имаме второ дете. Но Бог наистина ни благослови с второ дете, здраво, благословено дете, за славата на Господа. Бог просто не спира да работи в нашия живот. За което може само да му благодарим. Благодаря на Господа. И аз мога да благодаря на нашия Бог за това, че ме е благословил с такава прекрасна майка и толкова силна в Бога. Слава на Господа. Благодаря на Бога и аз за моите прекрасни деца, които Бог ме благослови. Бог ме благослови с прекрасни мои духовни братя, силни, за които само мога да благодаря на Господа. Благодаря на Бога и за снаха ми, защото тя е една благословена, моя духовна сестра. Аз също се молих много и казвах: Господи, аз нямам дъщеря. Аз искам моя дъщеря, но не само моя дъщеря, Господи. Аз искам моя духовна сестра. И когато се ожени моят син и моите сестри казваха: сестра, ти искаше дъщеря, искаше духовна сестра в Господа, и аз благодаря на Господа за снаха ми. Тя наистина е благословена, моя дъщеря и духовна сестра. Слава на Господа. Слава на нашия Бог. Амин. Амин. Имаш ли нещо друго, което можеш да попиташ? Няма. Ти, майко, имаш ли нещо друго, което можеш да споделиш и да кажеш за насърчение? Те свидетелствата са много, но искам да ви насърча, брати и сестри, търсете Господа. Уповавайте се на Господа. Единственото нашият ни изходен път е само Господ.
няма при кого да отидем. Единствено при Господа. Ако ние не се оповаваме на Бог, ние няма как да живеем. Повярвайте ми, аз съм минала през много изпитания. Чрез толкова много изпитания. Но благодаря на Господа, че Бог ми даде все повече сила и все повече сила. Защото Бог ни прави по-силни чрез изпитания. Излизаме повече от победители, когато изпитанията дойдат. Да, някой път си казваме изпитания, плачем, но и само при Господа имаме изходен път. Когато се държим за Господа, ако не е Бог, ние няма как. Ние няма как да устоим на тези изпитания. Само при Господ има сила и помазание. Ако не е Бог, аз нямаше как да бъда на тази земя до сега. Просто преминах през много тежки изпитания. Нямаше как да съм тук сега и да давам тези свидетелства, ако не беше Исус, ако не беше Бог. Така че бъдете благословени, братя и сестри, търсете Господа. Непрестанно търсете Господа, търсете го от цялото си сърце и ще го намерите, когато търсите. Защото Бог казва, който ме търси, той ще ми намери. Когато похлопате, ще ви се отвори. Хлопайте на Господа. Той ще ви отвори врата за благословение. Той ще ви преизпълни. Той ще ви даде от това, което се нуждаете, брати и сестри. Бъдете благословени. Не търсете никъде изход. Търсете Исус. Исус ще ви даде изхода. Амин. Бъдете благословени. Бъдете благословени, брати и сестри. Това беше от нас, Църква Отворено небе, село Паничери.